Нели, no, това е специално за теб от госпожа Корнелия Нинова. Поставям го тук. После посланието може да си го видиш на картичката. Добре. С много любов и така, и отношение. Добре. Също с много любов и от нашите колеги. Аз ще ти се усмихвам. Добре. Те ще ми шушнат в слушалката. Така, да започваме подобаващо, както е моята рубрика. Добре ли се чувстваш? Идеално. Вече за втори път в Българска свободна телевизия. Да, за втори път и все по хубави поводи. Да, надявам се и за напред поводите да са само единствено и хубави. Какво името Нели Рангелова ти донесе слава, късмет или повече негативи? Ами виж, има си един такъв израз, че първите 10 години ти работиш за името си и след това от тук нататък то работи изцяло за теб. Така че моето име продължава да ми носи положителни емоции, продължава да ме кара да мисля, че не трябва да се отказвам, че трябва да пея нови неща. Естествено, аз малко обаче съм късметлийка, защото не съм имала кой знае колко негативни такива поражения от свързани с моето име, поради факта, че аз рядко присъствам в жълтите вестници и то ако присъствам там, съм с някакви абсолютни измишльотини. Дори на времето, когато исках да участвам в едно предаване, което беше общо взето така леко клюкарско, ми казаха, че не мога да ме вземат, защото съм била много скучна. Нали, само с един мъж толкова години и преди това дълго време, аз общо взето не съм много интересна в това отношение, но мисля си, че най-хубавото нещо за мен е, че името, което вече ми отваря много врати, е името, което, сега ще ти го кажа, което ми го избра Иван Пантелеев, лека му памет, преди много години, когато отидах като солистка на оркестър Бургас на прослушване. И той ми каза така: Нелка, я кажи сега всичките си имена. Нели Маркова, бащиното, mm-hmm. нали? Нели Маркова има певица Емилия Маркова. Не става. Нели фамилно Нели Илиева. Нели Илиева не ми звучи добре. И накрая кажи друго. Викам ми на дядо името. Нели Маркова Рангелова. Нали Нели Рангелова? И той мисли, казва: да, ето това е твоето име. Нели Рангелова. Моя дядо си отиде толкова отдавна, че той дори не е подозирал пътя, по който аз ще тръгна. И че реално погледнато, аз с неговото име, дори сега настръхвам като го казвам, с неговото име ще се явявам тогава, когато казват: а сега Гранд Прито, а сега Златния Орфей, а това печели Нели Рангелова България. И това винаги така ме умилявало и се питам дали той някъде отгоре разбра и видя, въпреки че аз не вярвам много в тези неща. Аз съм сигурен, че той те наблюдава отгоре и ти дава. Но ето това за името ми е много любопитно. Много е важно с името, артистичното ти име, с което ще тръгнеш. И каква вибрация то ще дава? Ами да, въпреки че е дълго. Например, аз при моя първи брак аз не взех фамилията на бившия ми съпруг, лека му пръсти на него. Както навиждам, как сега бих взела и на Жоро фамилията, защото някак си звучат много тежко, много не така, докато моето Рангелова е... То просто пее, е според мен. Да те върна в детството, родена си в Монтана, за какво мечтаеш като малка? Ами, най-интересното е, което може би ти не знаеш, аз не съм родена в Монтана точно. Татко е бил военен на 27 години и е служил в Бойчиновци. Докато майка ми е била на 19 години, на 18 години, когато тя е била, са се запознали, била е ученичка още и тъй нататък. Аз съм родена в Бойчиновци поради простия факт, че мама е отишла при тати да бъде близо с него.
А пък всъщност дядо ми е работел в един от заводите там, защото той е бил инженер и така нататък и така нататък. Та, мен ме е донесъл, между другото, Ломския влак. Защо? На въпроса, на който съм задавала на мама: мама, бе, аз в колко часа съм се родила? Кога съм се родила? Кажи ми нещо. И тя само ми казваше: ами толкова ме беше страх и толкова бях оплашена, нито баща ти го имаше, нито дядо ти имаше, нито бабаше, и аз самичка, и като изсвири, вика, влакът ти се роди. И викаме: кога е било това? Вика: сигурно към 5 часа, то тогава един влак е минавал най-вероятно покрай Бойчиновци, нали, Ломския влак. И най-големия парадокс, това е много смешно, аз съм се родила 5 килограмово бебе. Голямо масиво. Цялата огромна, въобще тлъстичка, така, смисъл, като си виждам снимки, аз съм си на 3 месеца и половина. Жалко, че не се стиковахме, за да донесеш снимки от детския ти период. Да. Добре, кой е най... връщайки се в миналото, кой е най-яркия спомен, който да, си спомняш ти често? Ти ми го зададе и преди малко това нещо, но аз, понеже... Искаш родена, да се върнеш още по-назад? Не, исках още по-назад, защото е мило. Най-прекрасните ми спомени от детството са свързани с селото на моя баща, Главановци се казва селото. То е северо-западна България, на 2-3 км от сръбската граница. Там ни наричат турлаци, т.е. балканджии. А нашето село се нарича Малкия Париж, защото там са били едни от най-красивите моми, така да се каже. Но моите спомени първи, как аз съм седнала с акордиона вечерно време и пея: о, мами, о, мами, мами, блу, това бях научила извън, нали, там другите неща, които ме караха да свиря. Баба милата с една дълга, много дълга коса, но винаги ходеше с забрадка, слагайки масата, уханието на коледните моменти, на елхата, на печката, общо взето огромния сняг 2 метра навън. И въобще всичките ми спомени така най-силни са от тези моменти, в които съм като малка съм била на село при баба и дядо. Баба ме водеше с тях, тя работеше тогава в теки за сето. Те хората не знаят вече какво е това, но няма значение. И тя ме водеше с тях. И като седнат жените всички с бели забрадки, нали, женът там овес или не знам каквото и да било, и тя се ми казваше: айде, Нане, айде, пей нещо, Нане, пей ни нещо, Нане. Нали, Нане, демек сина, така по-нашенски казано. И аз седя с тях и почна да им пея нещо. Коя е песента на твоето детство? Ами, баба пееше, и аз от нея първата песен, която научих, е: паднала е, паднала е Шарпланина. Па за три юнака, па единя моли там пусни мене, майка жали, еди колко си време жали първото либе, татко жали еди колко. Бе, такава красива селска фулклорна, народна фулклорна песен. И другата любима беше: цъфнало, цъфнало, цвеке шарено. Баба много я обичаше тази песен. И беше много мило. А вече другите ми спомени са от пубертета нататък в Лом, при моята ломска баба, гражданката, която ми шиеше дългите рокли, която ми навиваше косите на букли, която се е возила с кожените палта на лодка в Дунава, защото дядо ми е бил инженер в захарната фабрика, тя е била... Въобще били са интелигентни хора, виж какви големи противоположности, нали, едните и другите, но в крайна сметка всичко това съм аз. Миналото те прави такава, каквато си. Това е хубаво. Не, всичко това съм аз. Ако съм аз и както съм решила да опиша най-вече в тази книга, която ще се казва "Всичко това съм аз". Ето аз, разследвайки кой как се казва, изучавайки най-различни неща, аз си дадах отговор защо, примерно, съм любовчийка. Това е хубаво.
дадах си отговор, не си дадах отговор на въпроса защо аджеба имам любов към джаза, а не към сръбската музика. Нали, ние сме там. Сръбския език е нещо много близко до нас като възприятие и така нататък, така че много отговори си дадах в тази книга. Ще ти задам конкретно въпроси малко по-късно. Била си в консерваторията в един клас с Георги Христов, Диана Дава, Веселин Маринов, Богдан Томов. Имаш ли незабравима случка от тези славни студентски години? Ами, имам една незабравима случка. Нека допълним и Фънки, нека допълним и Вайло Крайчовски в тази група и мъжът на Петя Боюклиева. Тя беше малко преди нас. Тони, нейния мъж, но няма да забравя никога, когато ставаше въпрос за Златния Орфей. И винаги се избираше млад изпълнител, който да вземе участие на този невероятен форум тогава. И имаше една колежка, която казваше: пък сега аз като взема Златния Орфей, няма да ви дам за малкото пръщче на кръчето да го пипнете. Още някакви такива детски, наивни, смешни, младежки неща. Другото весело беше, че най-големият майтап нас, като ни опънат във двора естрадните, нали, на сериозния жанр и инструменталистите да играем народни хора, а отгоре класиците се покажат, нали, цигуларите, музикантите, да, и се покажат и почват да ни се смеят отгоре, нали. И третото най-важно, така най-смешно нещо беше, някакви бригади. Абе, какви бригади? Може ли ти да си пианист или да си някакъв инструменталист, китарист, да ходиш да береш ябълки или нещо друго? Аз вечно се скатавах от бригадите. И най-вече Богдан Томов, който накрая ми вземаше всичките подписи, защото аз, казват и ти го каза сам, като студентка първи курс печели Златния Орфей и просто много пътувах. И той с моята книжка, милишкия, беше ми събрал всички подписи. Да. Добре, това какво ви даваше в това време наградата Златен Орфей? Вау, това ти даваше най-големия старт в живота и начин, заради който композиторите да ти обърнат внимание и да започнат да пишат песни за теб. Нека да кажа, че започвайки от 78-ма година, говоря за София, 79-та, аз имах шанса невероятно да започна с биг бенда на Вили Казасян и симфоничния оркестър на Националното радио, което по-голям шанс от това, здраве му кажи. Но Орфея беше много престижна сцена. И общо взето нас тогава ни отсяваха певци, които ходехме по фестивали да носим фестивални награди. Певци. И певци, които просто пътуваха тук в България. Тоест, аз, Петя Боюклиева, Орлин Горанов и Камелия, преди тя да напусне страната, това бяхме единствените хора, които пътуваха на международните фестивали. И тогава, когато отидахме някъде, примерно с Васил Найденов, бяхме заедно в клуба, и те само казаха: оу, българите ли са? Она е българка, дошла ли е? Нали, имат предвид? Mm-hmm. Ясно, ясно, ние няма за какво се явяваме. Аз съм участвала, между другото, това ти дори не го знаеш. Първообраза на Евровизия. Това беше Евровизия в КНОК в Белгия и това беше фестивал на всички телевизии в света. Това е първообраза на... За Интервизия ли говориш или не? Не, не говоря за Интервизия. Говоря за фестивала КНОК в Белгия. Не съм чувал. В който... Е, как си чувал сега ти... Не може да чуеш всичко, да. Но това е първо, нали, от тук нататък вече тръгна Евровизия. Значи тогава участваха от всички страни, всяка национална телевизия водеше по трима изпълнители. Тогава бяхме заедно аз, Йолдас Ибрахимова, Орлин Горанов и за мое голямо щастие аз се класирах на второ място. Там гласуваха пак само чрез телевизии, чрез държави и така нататък. Фестивали, много фестивали. Добре, Нели, на какво те прави успешна певица? Има ли формула за това и на какво разчиташ повече, на разум или на интуиция? На интуиция разчитам сякаш повече. Разума го включвам в последно време, защото човек се променя с годините. Но формула няма. И аз съм си имала моментите, в които
съм била много нависоко, други, в които съм си седяла някъде по средата. Слава Богу, не съм имала моменти, които да изпадам тотално извън борда. Като си има предвид, че вече 42-3 години съм на сцена, може и 4 да се, не знам, трябва да сметна. Но при всеки един творец е така. Аз не знам някой нон-стоп цял живот да е бил номер едно. Въпреки че аз, като се върна назад във времето, никога не съм си давала сметка къде стоя в йерархията на, ако мога да нарека това, някаква класация въобще. Въпреки че то е много, много глупо да правиш класация, защото хората си харесват различни артисти. Пък и България е малка, ние не сме чак толкова много, че ние не сме Русия, за да кажеш там топ отбора и от тук нататък всички останали, за които ти най-добре знаеш, защото ти пък си единствения ми колега, който има такова ниво образование и то в Русия, в Москва. Благодаря ти. Какво е предизвикателство за теб, Нели? Предизвикателство като че ли вече почти нищо не е, защото снимала съм се в клипове само по перли, записвала съм с хора, които са ми предизвиквали с тяхно виждане за музиката, която би трябвало аз да пея. Предизвикателство имала съм влюбвания в неточните такива, може би, хора, но всичко това касае нещата, които стоят на земята. За мен предизвикателство на височини във въздуха, да скоча с парашут, да скоча с бънджи, да се кача на 120-я етаж и да изляза на балкона, е не. Такова предизвикателство не бих си причинила никога. Като истински представител на Зондия Дева, може да, би. Да, точно така. Добре, според те предизвикателство ли беше записа на последната песен с Ешкенази? Не. Това не беше предизвикателство. Това беше една много щастлива, как да кажа, случайност, но то понякога съдбата си знае нещата. Просто за нова година, пишейки си едни прекрасни пожелания, отправяйки един към друг, аз му писах дано пък и тази година да вземем да осъществим някакъв общ проект. И от тук нататък нещата започнаха да се случват. Иван Кръстев от Варна, прекрасен музикант, ми изпрати едно демо. Облечено в едни красиви думи на Джина Дундова. Ти знаеш, че аз винаги обичам да си споменавам авторите. Касимир Илиев направи аранжимента. Но нещата не спират до тук, тъй като аз съм доста креативна, особено в последно време. И винаги търся при мен да има нещо различно, нещо ново, нещо, което да е малко по-нестандартно. Пратих на Веско песента, Харесия и свирия и се получи едно танго на живота прекрасно, в което си мисля, че аз и той не само, нека да ми се съдрят авторите, но мисля си, че не само сме равностойни, ами може би вложихме душа, вложихме сърца и вложихме своите емблеми като имена на тази песен. И още две думи. Един хубав клип, Иван Димитров режисьор. Не мога пък да не кажа Георги Петков, нали, Бони, знаеш аз колко съм капризна на тая тема. Прекрасните... За косата и грима говориш, да. За косата и грима. Прекрасните туалети пак на София Борисова, която, ако помниш както съм била, пак съм с една подобна червена рокля, която също тя ми беше направила. Едни прекрасна, прекрасна двойка. Фуего, де фуего. Общо взето, много хубаво. Трудно ми се получиха нещата. Много бавно, от януари до септември. Но мисля си, че натам трябва да вървя, дори и в стилово отношение, може би трябва да променя нещо, защото се оказа се, че хората харесват, харесаха тази песен. И аз съм много благодарна на Българска свободна телевизия, че тази песен е излъчвана от вас. Тя звучи в ефира и не само тази песен. Точно така. И че вие просто ми подавате ръка, защото много са малко телевизиите, които
излъчват тези нови песни. Да спрем да говорим, нека да чуем малко музика. Уважаеми зрители, Тангото на живота, Нели Рангелова и Веско Ешкенази. Две сенки цяла нощ танцуват, а сцената е бялата стена. Стрелките на часовника рисуват пътеката към светлата страна. От светната страна на битието, от светлата страна на любовта, да бъдем, да се опитваме и ето, танцуваме танго с радостта. Тангото страстно, сцената ни води на любовта от светлата страна. Да вдигнем тост, вълшебство е живота, дутано да изпием радостта. Танцувай с мен тангото на живота, подай ръка, вълшебство е това. Да тръгнем с теб сега в една посока, светлата страна на любовта. Да тръгнем с теб сега в една посока, към светлата страна на любовта. Страстен танц сега танцуват, а болките останаха назад. В очите буйни пламъци лутуват и става танцът много, много млад. От светната страна на битието, от светлата страна на любовта, мечтаем си да бъдем там. Не е ли наистина красива песен? Мислиш ли да продължите с Ешкенази да правите други проекти от тоя, в тая стилистика? Ами, чакай, аз така съм се загледала на клипа, защото още не мога да му се... Аз съм го гледала 2-3 пъти, не повече. Не стоиш ли на монтажа? Защо си казах? Ами, не. Не съм стояла никъде, но първо искам да го направя с симфоничен оркестър. Същото парче, една версия, обаче с цял симфоничен оркестър. И Иван Кръстев, автора на музиката, той пък има желание да го направим, да го запишем на испански и амплъкт, слисал само с китари, някакви такива акустични, може би, не знам точно. Иначе, първо искам да изслушам диска на Веско, защото той се оказа, че много обича танга. И да го пробвам в някакъв друг стил, не знам. Но всяко нещо с времето си. Аз обичам, ще бъде нещо красиво, обичам до край, докато може да се изтискват нещата. И затова винаги всички песни, които съм правила клипове, винаги съм ги представила и поне 6 месеца, 7 месеца, дето се казва, не съм пускала нищо ново, за да мога да им дам живот, да им дам път, да стигнат до хората. В едно интервю казваш, че винаги се притесняваш, когато излизаш на сцената. От какво се притесняваш? Ми не знам, аз винаги се притеснявам и винаги ми треперят ръцете. Получавам всякакви такива... Почвам да ми се струва, че забравям текста или нещо. Особено както беше сега на Бургаския фестивал. Точно в момента преди да изляза и сякаш някакво бяло петно. Естествено, че това е всичко от притеснение, от напрежение, но проблема е друг, че когато записваме песни за такива, за фестивали именно,
Значи ти отиваш в студиото, гледаш си текста, записваш го и той въобще не ти остава. В смисъл такъв, не си му снимал клип, нали, не си го пял никъде. И когато отидеш там, има проблем. Но... Аз знае какъв е проблем, защото никой не си учи текста на изуст, естествено. Ама... Как да го науча на изуст, като по време на записа понякога се получават промени в отделни думички и... Да, едно време си ги учихме на изуст, но поне песента си знам. Не отивам неподготвена, ако това те интересува. Задължително ли е да харесаш една песен, която ти предстои да изпееш или би записала? Да. Не правиш ли компромиси? Много отдавна не правя компромиси. Много отдавна. Правила съм компромиси във времената, в които имаше задължителни автори в Балкантон, когато издаваш дългосвирища плоча. Но съм правила и компромиси, да речем, пробвайки с колеги, които никога не са писали за мен, да ме облекат в дрехи, в които на тях им се струва, че ще ми стоят добре. И имам такъв един албум. Добре, че беше Краси Геомезов, моя приятел, който ми написал толкова много хитове, че тогава ми направи песента Развоена, че да може пак да има нещо, което да е към мен. Значи тогава Дима отпив, лека му пръст, той ми направи три песни. Отделно още най-различни други млади автори, Козев, Ясен. Какви ли не хора, ама страхотни записи, ами не знам, за мен този албум не се получи, защото просто моята публика не ме прие в тази светлина. И тогава видях, че единствено мога да се обръщам към хората, на които имам доверие и които са доказани във времето, примерно Красимир Геомезов, Сашо Петров, Мишо Белчев, Явор Кирин. Добре, и разбира се, вратата ми е широко отворена за млади автори, да, разбира се. Ето сега и с Джина Дундова, и с Иван Кръстев и така нататък, но искам да работя и с млади хора. Зад пулта стои един млад талантлив човек, Боян Христов. Време е да си размърда мозъка и пръстите и да направи прекрасна песен. Това е въпрос на усещане и на една друга тема, която не искам сега да подхващам. Да, да сменим тази тема. Твоята най-известна песен Необяснимите неща на композитора... Мария Ганева, професор Мария Ганева, забравих за секунда, да. Преподавала ми и на мен. Добре, това ти е твоята визитна картичка. Защо мислиш, че след тази песен или коя е следващата песен, която описва най-добре теб като изпълнител? Значи, чакай сега. И се превърна... Хората са си определили, че това е моята визитна картичка, защото това е песента, която най-често се върти по радията. В същото време аз имам «Що ли те чака мощ?» Един от най-големите ми хитове на Краси. Имам «Бум-бум», имам «Сладка грешка», може би пак на Краси. Цял албум, всичките са хитове, там няма нещо, което да е празно. Ами извинявай, както съм била. Ами автопортрет, пак на професор Мария Ганева. Не знам, като гледам справките, които получавам от това, кои песни са ми въртяни по време на една година, да речем. Аз се удивявам от това, че се въртат за едни и същи и то стари неща. А пък толкова много, ами гоня вятъра, това ми е една от любими, ами танцувам в мрака, това ми е една от най-любимите песни. Ами също «Устни изкус на мед», граф, който ми направи. «Устни изкус на мед». Не ли Рангелова уж имала 500 песни записани, може и повече да са вече, а пък се знае само с една или с две. Добре, на какво се дължи според теб това? Не знам, от хората и от това, което налагат. Плюс това, децата на фестивалите пеят мои песни и... Да, и «Писмо до татко», и «Една сълза», нали, и «Една любов», нали, с дуета ми с Георги Христов. Но като че ли това, което се върти по радията, много е важно какво се налага. Там, а там се пускат точно. Зато много смешно обстояние. На едните места пишат мой стих. А в Националното радио необясними неща, защото те знаят как се казва.
Но хората, те си я знаят просто като мой стих и аз не мога да им се сърдя за това, разбира се. Да щупим тая тема за изкуството, да. Ще се върнем пак. Гласуваш ли? Винаги гласувам. В крайна сметка, това е нещо, което смятам, че всеки човек е длъжен да прави. В което, за съжаление, обаче не мога да убедя някои мои близки познати. Общо взето семейството ми гласуват, но не знам. Сега, ако ме питаш за кой трябва гласувам, не, ето да вече сега ще ти кажа, че вече не знам. Но ми е интересно, какво би искала да промениш България, ако имаш такава възможност? Тоест, ти имаш такава възможност. Слушай сега. Двама певци да седат и си говорят за политик. Това е най-смешното нещо, което може да се коментира, но единственото нещо, което ние можем да се опитаме да променим, пръскайки тази любов, давайки това щастие на хората, които ни харесват, ние може да им дадем надежда, може да ги усмихнем за 2 часа, може да ги накараме да забравят проблемите си, но човек на изкуството, аз друго не умея да правя освен това. За съжаление. И дори да съм политик, какво бих направила? Колко политици имаше от сферата на изкуството и какво направиха всичките? Не знам. Не си ли канена от някаква партия да членуваш? Не. Никога не съм била канена. И сега се сещам. В консерваторията, естрадния отдел тогава, и пуснали една обява преди години, нали, говоря за 81 година, който иска да стане член на БКП, да се запише при секретарката. Нали, така, ма обява сложена в коридора. И аз му викам на Христов, ай, дай вземе, ходим да се запишеме, бе. Виж тия всичките музиканти, сериозните. Може пък нещо и ние да имаме смисъл, някакъв смисъл, нещо, да станем много известни, много така. Отиваме, той вика, бе, ти уръдали с къде ще ходиш. Аз обаче любопитна. Проверявам при секретарката, обаждам и с тя вика, от несериозния жанр не приемаме, ние само за сериозния жанр, демек за класическите музиканти било това предложение. Така сме се смяли тогава, но има много други неща, които бих могла да ти разкажа. Ще ги разкажеш, извън, може би, в твоята книга. Извън контекста. Исках да те питам нещо друго. По някакъв начин партията оказваше ли влияние на изкуството? Знаеш, че си записвала песен с Георги Христов за Кремиковци. Е, това е един от най-хубавите дуети, който сме записвали. И трябва да ти кажа, че ако не е зад стоманените колони или зад железните комини, това е убийствен дует. И ние тогава взехме първа награда с него. Имаше тогава конкурс. Това са били някакви поръчкови песни или как? Тогава си имаше конкурс песен за Кремиковци. И ние си участвахме както младежкия конкурс, нали? Имаше си конкурс и ние си участвахме. Просто автора предлага ни песента. Тази песен е уникална. Аз искам да кажа, че сега в момента, ако се направи един текст, това е убийствен дует просто. Убийствен, казвам ти. Но имаше такива случаи, общо взето. Сега, когато... Хайде да не задълбавам и на тази тема. Защо да не задълбавим? Ами, защото, примерно, да речем, аз отивам да... Ще говоря само за себе си, няма да говоря за него, въпреки че той имал много драматични случаи, такива един с една-две песни. Отивам да записвам песента «Жарава» на Лека му пръст, Мориса Ладжем. Поискаш ли огън, вземи си тогава. Но той седи на запис и трябва да изпея «Жаравата в мен». Не, няма да изпееш така. Мен. Викам, аз път капа няма да изпея. Това е толкова грозно. Ти ли ще ми кажеш на мене кое е грозно или не е грозно? Или я изпяваш така, или край. Викам, съжалявам, няма да изпея така. И последно ще я изпея така, както аз я усещам. Без такива сръбски и разни такива. Ами, са, имаше си неща, които си носиха. И записали я? Записах я,
Компромисно, без естествено тия неща, нали, записах я. Колко се позавъртя, не знам, и после разбрах, че е дал вече на Панайот Панайотов, един колега, който много уважавам, който си я беше записал по негов начин, може би точно така, доближавайки се до това. Така че имала съм и такива случаи, както съм... много са ми историите, няма да ни стигне времето. Питай ме нещо друго. Добре, пак мрачен въпрос. В хората има напоследък много гняв и чувство за несправедливост. Какво е лекарството според теб? Ма как няма да са мрачни хората? Какво е лекарството? Ти виждаш колко много проблеми има. Аз дори в момента се чуда какво правя във вашата телевизия при положение, че София е тъмно-червена. Нали? Всички сме вакцинирани. Да, но много вакцинирани хора сега са болни. И има такива. Но хората страдат от липса на средства. Хората страдат от много неща. Те са недоволни. Искат промяна, която може би и те самите не знаят точно в какво трябва да се изрази тая промяна. Как ще се оправят нещата? Ами то, ако можех аз като певица да дам този отговор, тогава нямаше да има нужда от всичките депутати в Народното събрание, които взимат немалко пари, в крайна сметка. Добре, да спрем политическите неща, в смисъл, аз имам някакви неща, които искам да... Не съм вешка по на тези теми. Да, да те питам, но да. Не ни отива на нас двамата, наистина да говорим. Аз ти казвам, смешно е да говорим аз, ти за политика. Blue Eyes, сини очи, Елтън Джон. Колеги, имаме ли готовност да пуснем тази? Ямаме въгледни, твоите са не са blue, твоите са малко по-естрички. Синьо-зелени са моите. Синьо-зелени. Нека да пуснем за малко песента Blue Eyes на Елтън Джон. Защо сега Blue Eyes? Защо сега? След малко ще ни кажеш защо. Какво си намислил ти? След малко ще кажеш ти. Времето, между другото, Елтън Джон е един от любимите ми изпълнители. На концерта му в София бях на първия ред и той така имах чувство, че бях се постарала да изглеждам впечатлителна. И забележителна. И забележителна, и той доста често ме поглеждаше, което може и да съм си внушила, но връщайки се назад във времето, ние сме в Германия заедно с моите колеги, Golden Brass Band, музиканти от Бургас, свирим в... едно от много големите заведения в Штутгарт. Тогава беше пика на тая песен. Много се въртеше. И в същото време имах един обожател, който всяка вечер идваше и ми подаряваше невероятно много рози. От скъпите рози. А моите колеги музиканти, понеже ревнуваха от всички, естествено, аз тогава се появявах на сцената там с дрехите от концертния подиум, нали, в смисъл такъв, на такова ниво. И те му викаха: о, Цветарчо пак дойде. Оказа, че момчето имало магазин за цветя. Но той беше нон-стоп, докато бяхме там, идваше. Но най-смешното беше, че точно тогава, на третия ден, се случи оная случка, в която дойдоха, арестуваха ни и ни вкараха за една вечер в затвора в Штутгарт. Защото нашия колега, светла му памет, не беше направил адресните на ги регистрации. Mm-hmm. Светни нови дрехи, едно розово пълто, едно просто... Ей, какво да ти говоря? И стоя в... изолатор някакъв. Ма какъв изолатор? Ние, те си ни закараха в затвора в Штутгарт, в местния градския затвор, просто защото... Аз го имах това като въпрос, но има... не знаех. Те просто случай искаха, така че тази песен я свързвам с две неща. Първо с любовта на това момче и ухажването, и второ с пребиваването ни в онези години там. Беше много смешно, защото... какво беше смешно? То беше страшно. Аз направо бях умряла от страх. И козата ми беше настръхнала. Музикантите всичките по двама, аз самичка. И като почнаха да ме плашат, сега ще ми изпратят някой там да дойде при мен, на ужас. Но положителното пък от цялата тази история, че от тук нататък, когато трябваше да заминавам за Германия, за Западна Германия, за Западен Берлин или където и да било, на мен моментално ми даваха виза, затова, защото те имаха абсолютно всички мои данни, снети отпечатъци, абсолютно цяла пълна информация за мен. Така че не се изискваха някакви големи документи. Абе, големи парадокси бяха на времето в това отношение, но
Това миналото е направило със сигурност по-силна. Кои са любимите твои идоли, певци или музиканти? Винаги съм казвала, че съм се учила от това как да изглеждам в онези си години от Даяна Рос, защото тя излизаше с дългите копринени рокли. Тя не танцуваше, а само владееше сцената. И най-любимата ми певица е била Арита Франклин, за която цял живот съм мечтала дори за миг да бъда бекграунд в нейната група. Може би това е една от последните концертни изяви на Арита Франклин. Любима моя певица, невероятна певица, русата дама, която показаха през цялото време. Това е композиторката на песента, между другото. Тя е пианистка и така нататък. Не мога да се сетя как и беше. Ясно се сещам. Моето любимо шоу е Divas Live. Да, разкажи. Където, значи, участва най-голямата дива, разбира се, Арита Франклин. От тук натак са Глория Естефан, Марая Кери и, да не се лъжа, да не беше и Селин Дион, 3-4 певици, млади. И до такава степен бях запленена от това шоу, че преди години си казах, не, трябва и в България да го направим това, защото, виж сам, мъжете са по-печени от нас. Нали, те направиха Обичайните заподозрени, направиха други, как се казваше, другата мъжка формация, в която свират там Штурците с Лечев и така нататък. Формацията, да. БТР направиха също и фундация. Колегията ми всякъде говорите, аз ще нямаме, нямаме никаква такава женска инициатива. Ей, графа, значи, Любо Орлин. Да, заклевам ти се, първият човек, на който се обадих, беше мой колега, маестрото Евгений Димитров. И му казвам, слушай, пич, ако това го направим, ти представиш ли си да такъв концерт това ще стане? Значи и само дивите. Той вика, не, оказа, с това не мога да се занимавам. Това е много сложно в България. Не знам, вика, в чужбина как има, в България е много трудно с 5 жени да се оправиш, нали? Да, смисъл такъв, нали, да стиковаш всичко. Нямам, много съм зает. Обаждам се на дядо, на Иван Иванов от Варна. Дядо, бе, дай, бе, цял живот правиш програми. Ау, вика, как ще се разправим с вас. А моя мъж беше много сладък, защото той ми каза, аме, пиленце, първо, какви си тия диви? Хората не знаят какво е това. Ще кажат, тия са някакви луди ли са, какви са. Викам, бе, чакай сега, ще го смениш името. Няма да го смена името, така искам да бъде. И второ, ами то на вас ще ви трябва терариум, а не концертна зала. А ти беше ли избрала певиците, които да се част? Естествено, дори бях и разговаряла с тях и бяхме горе-долу уточнили нещата, като щяхме да направим и друго, всяка една от нас да изпее по една песен от на другата, като основната дива, примерно, нали, около нея, така да бъдем. Абе, въобще всичко го бях измислила. И сега имам едно последно обещание от един пак колега, който ми каза, че ще да си помисли евентуално. Но... Но не каза, кои, България, кои диви си набелязала? Ами, бях говорила тогава. Между другото, искам да ти кажа, че един от последните ни разговори с Ваня Костова, Лека и Пръст, беше точно по този повод. И тя ми вика, бе, Милка, аз не съм нито красива, нито имам такива дрехи. И аз казвам, безпокойно, бе, Ваня, ние ще имаме гримьори, фризьори, ще имат кой да ни облече. Нали, как ти си уникален глас. Тя вика, е, не, оче, ако го направиш това, винаги ще дойда. Бях говорила с Силвия Кацарова, с Йорданка Христова, с Криси Димитрова. Мислихме в последствие да сложим и да вмъкваме и от младите. Примерно, исках и с Бубето, Богдана Карадочева. Нали, само жени. Впоследствие да вмъкнем, да речем, и Мария Илиева, която много харесвам. Но за сега всичко си остава само в моите фантазии, които обаче аз, нали, знаеш, като си навия нещо на пръста и ще стане. Но си пява пък за сметка на това с най-голямата българска певица, символа, както обичам да казвам, България, Лили Иванова. Какво усещането да бъдеш до такъв
изпълнител, творец. Искам да кажа, че това беше Лили, на която аз позвъних много късно вечерта и казах за какво я търса за моя 50 годишен юбилей. Тя ми каза само, може ли да си погледна графика? Погледна го и каза, да, свободна съм и с най-голямо удоволствие ще дойда. Беше толкова мило. Аз треперех, да ти кажа честно, през цялото време. И на репетициите с нея, въпреки че непрекъснато гледах и се ослушвах тя как пее от тук нещо, да така, да тук, там. Аз така се притеснявах, че направо ай така треперех. И едно невероятно удоволствие да пееш с такъв човек и с такъв ранг изпълнител. Дай Боже всеки му. Дано след години да се намери някоя млада певица, която да си даде сметка колко е ценно да направиш дует с някой от нашето поколение. Или от някой от своя да, идол, примерно. Точно така. Уважаеми колеги, нека да пуснем малко в ефир клипа. Сред хората всичко е обяснимо. Всичко се преживява. Любовта беше полет на песна, последен дъх на душата. Честна. Невероятно. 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 Невероятна песен на Тодор Филков. Да, тя е от репертуара на Лили Иванова. Да, която тя си пее и в момента, доколкото знам. Има ли нещо ценно, което ти възприе или нещо, което тя ти каза? Много неща, примерно, за преминаване. Сега, защо пък трябва да издам точно тайните? Защото е интересно. Ами, интересно. Има хора, които се интересуват и от музика, има, които гледат предаването. Има много предаването. Неща, които по време на репетицията аз научих от нея. Как да преминаваш не силово в, с по-лек въздух и не толкова натискане в по-големите височини и така нататък. И това за мен беше много любопитно, защото малко са хората професионалисти, които ще си издадат някаква тайна пред друг пък тогава. Но аз я гледах и наблюдавах и запомнях всичко, което тя прави. Което, освен да ме прави щастлива, горда, не виждам друго какво. И стоейки до теб такъв артист ти дава и повече сила, според мен. Но ти дава и притеснение. Със сигурност. Ето, аз се притеснявам сега. Рядко се притеснявам в студиото. Не знам, има някакво тремоло в мен. Изнервих се. Сори. Една зодия сте с Васил Найденов. Зодия Дева. Намираш много ли, си го обичам вас. Намираш ли някакви общи черти в характера между вас двама? Да, и двамата сме чисто файници. Той много обича да прави ремонти и мен ме хваща същата от време на време, но аз не съм като него чак толкова. И двамата сме много приказливи, което не знам доколко е добре винаги. И двамата сме перфекционисти, обичаме да си изпипваме нещата. И двамата, като гледам, имаме дългогодишни, многотрайни връзки.
Добре, ти си красива жена, това се вижда. Хубостта да, повече ти помага. Много благодаря. А така както ми го казваш, ми погледи ме в очите. Какво се гледаш в тетрадката? Ами, защото се разсейвам тук и се чуя кой въпрос да ти... Значи ти си красива жена? Не ли ти си красива жена? И ти си хубав, я се виж. Да, ми що не? Що ние като не си направим по комплименти, кой ще ни ги направи? Добре. Аз виж каква хубава усмивка имаш, усмихни се. А така. Добре, че не ли да ми направи такъв комплимент. Ами, да. Колегите само ме навикват слушалката. Хубав, млад, интелигентен. Особено интелигентен и млад. Та, красива жена си, видимо е. Това пречело ли ти или ти е помагало в кариерата? Не. Никога не съм обръщала внимание на това. Заради външния ми вид, никога не ми се е случило някой да ми направи песен без пари. Жалко. Да ми подари текст. Не, всъщност имам такива хора. Хайде да не сега... Но в кръга на шрегата е. Никой... Затова... Виж какво. Важното е душата да ти е красива и важното е да даваш красиви послания и да даваш, как да кажа, да обичаш хората, да им го показваш. Е, това е важно. Какво значи красотата? Нали, пак забравих оня лав на Бони, има един жесток лав, че всъщност старостта на красавиците била повод за удоволствие на грозните или нещо е такова, нали? Че когато една жена остарява, красивата жена като остарява, зарадва ли тия, дето никога не са били такива. Аз никога не съм си имала за красива, но особено до средата на годините, на които съм в момента, въобще не ми е правило впечатление това нещо. Но също факт е, че си успяла, жена, това притеснява ли мъжете? Ами, не знам, мисля, че ги притеснява тогава, когато искат да осъществят някакъв контакт с мен, особено в младите ми години. Имала съм случаи, в които много са се притеснявали хора, дори в които аз съм била влюбена и така нататък. И имало чувства взаимни, имало един момент, в който те са се притеснявали от името и може би, че съм някаква по-различна, по... не знам. Но... А по повода за красотата, чакай да ти кажа нещо много смешно. Снощи се прибираме и сядаме да вечеряме. Ние вечеряме винаги по едно и също време, така раничко. И Георги пита Марти. Мартин, аз ще правя за едно разследване. Ти на кой си давал колата да я кара? Че казвам, никой не е карал освен мен и мама. Абе, как бе, вика, комшията, един мой приятел, негов близък, му казва, абе, Жоре, каква тая млада мацка, де ти слиза и кара колата ти, бе? Мартин вика, бе, тати, още миналата година един мой съученик, вика, ми се обажда, вика, Мартине, кой ти кара колата? Ама те отдалече, като ме виждат, кой знае, ето и сега, примерно, като се прибера след интервюто, гримирана и нагласена и отдалече, то им се привиждат вече млади момичета. Какви млади момичета? Аз направих 63 години, хора. Не се ли притесняваш от това? Ми притеснявам да споделяш се. Възрастта си? Не, ама виж какво. Толкова много история имам зад гърба си, че Орфея беше 82 година. 79-та започнах с оркестър, 78-та с оркестър Бургас. После 79-80-та с бенда на Вили Казасян. Що като чукнеш в чичко Google, то първо, нали, ти излиза кога си роден и къде и как и защо едва ли не. Но притесняват ме годините, че бързо летят, а иначе от какво да се срамувам? Няма от какво да се срамувам. Красотата е вътрешна и външна пред теб, е ярко изразена. Георги Христов, не си говорите с него 10 години. О, това са стари теми. Няма значение, на мен ми е интересно, за да пуснем една любов. Колеги, заредете на грамофонната плоча една любов. Искам да кажа само едно нещо, че най-хубавият дует, който сме създали заедно с Красимир Диломезов и Александър Петров, Георги Христов, това е песента «Една любов», която аз обожавам и която може от нея младите доста да се научат на това как се прави, как се пее. Особено на двуглас. Да. Нека да чуем. Може би
си ти, или съм аз, как се разбира в този луч живот, някъде до нас една посока и сама, но може би далеч напред ще открия себе си и те. Сам и аз ще продължа. Интересен въпрос ми написала Марианка. Марианка, благодаря ти за помощта с прекрасните въпроси. Благодаря между другото и на целия екип. Yes. Какво вярваш и ти дава надежда в днешното объркано време? Вярвам, че България ще има, че българинът ще го има. Вярвам в светлото утре, както се казва. Защото аз съм човек много позитивен и не искам да се оставям на някакви песимистични, гадни и такива гнусни прогнози. И вярвам, че любовта, добротата, красотата, да, тривиално е, но и музиката ще спасят света. Песента, която не си изпяла, каква би била тя? You make me feel like a natural woman. Е, за така песен си мечтая. Добре, с годините как се променяш? Съжаляваш ли за нещо? Има ли нещо, за което наистина съжаляваш? Съжалявам, че съм работила прекалено много и че не съм ходила никак на кой знае колко много почивки. Имам предвид да пътувам по света, това имам предвид. Пътувала съм, но вечно по работа и почти нищо не съм видяла. Може би съм изпуснала някои шансове за творчески проекти извън България, но пък от друга страна не съжалявам, защото останах тук. Мисля, че тук си тежа на мястото. Имам един бърз блиц въпрос. Давай. Танго или валс? Танго. Лимони или лимончело? Лимончело. Дирижабъл или амфибия? Амфибия. Пикантна горчица или ронена чубрица? Ронена чубрица. Камбоджа или остров Занзибар? Камбоджа не знам. Къде е Занзибар? Е много... В Танзания. Не. Много посещавана дестинация. Майде Занзибар да речем тогава. Флейта. Флейта за нос или клепало? Флейта за нос? Да, редакторката каза, че има такъв инструмент, сега няма как не, да се го покажа. Не, клепало тогава ще кажа, защото не знам за какво става въпрос. Удар на бор машина или трион? Трион. По-романтично е. Курсаж или черно боди от тюл и дантела? Всичко, което е секси.
Тракторист или автомобилен състезател? Автомобилен състезател. Писмо или целувка? Целувка. Много ти благодаря, наистина. И какво, какви са изводите от това? Е, няма изводи, ами, редакторката след това ще... Добре, направи един извод. Ще направя извод, като ти пожелая нещо, да останеш наистина неподправена, да притесняваш хората и да респектираш с твоята харизма и обаятелност и да изпееш наистина още красиви песни и хората да забравят по някакъв начин мой стих, а просто да изпееш поне 5 такива хита. Не да я забравят, но ами, да има и други. Да ни имат чак толкова интересно, просто да преоткрият Нели Рангелова наново. Това са първите цветя, които получавам след рождения си ден, разбира се. И то тук при теб. Благодаря за прекрасния букет и за на човека, който го е изпратил. Със сигурност тя ти е голяма фенка и с голямо отношение изпрати. Ще отворя после и ще прочета. Ние превършваме с теб. Ще чуем една от последните ти, може би, песни по музика на Красимир Гилмезов. Да. С нея завърших моя концерт, моя юбилей в зала 1 на Националния дворец на културата и само искам да кажа, че все още не мога, нямам възможност и не мога да намеря средства, за да направя клип на тази невероятна песен, която не отстъпва по нищо от всички известни хитове за България. Дори мисля, че е много по-добра. Да, има патриотизъм в нея и наистина красива песен. Нашия екип се постара по някакъв начин да клипира, да визуализира. Айде, не клипира, визуализира. Останете с прекрасната песен «Родина» на Нели Рангелова. От мен приятел... Явор Кирин, нека споменем да. И него. Та, исках да закрия. На теб целувка, и на вас. Теб целувка. От всички зрители пред екраните, от целия екип естествено. Приятен следобед от мен, уважаеми зрители, до нови срещи.
защото в небе има възход и крах, но никога забрава. Обичам те, България, майчице любей, да ни забравяш. Обичам те, защото си ранима, силна ставаш. Обичам те, защото си ранима, България, България, обичам те. Обичам те, България, любима, защото те, те има. Музиката.